Добро утро, днес сме неделя 4 февруари 2007 година. И тук виждате процеса на работа. Горещ ми пистолет професионален. Това е чантата, която сгубих и проектирах сам, за да принтера да работи вътре в... точно в работно. Тъсно пространство, разтворен. Бе да се налага да го разгъвам всеки път, защото това е допълнително почупване. И така, тук проекта първия картон. Тук втория. Сега по този размер тук, 40 на 20. Трябва да изрежа от това нещо, защото е 17 лева. А това е 850 метра. Да накармирам брезент. Така. И така може и това да ми е бъдещата работа. Зависи от рекламата. Чао!